остров трябва с друго. Онлайн драфт. Така. Започваме поредния драфт. Ако тези, този тип видеа ви харесват с баба ми, с деда ми, с чичу ми, с леля ми, с стринка ми, с приятелката, дайте палец нагоре и не забравяйте да е вашето ме. Мише, не се подпира на мен, че ме въртиш. Абе ти си, я ти си като лагерница, като се държат на стол. Ей, не ме обида. Айде. Това ли избра? Да. Дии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 ii Не го харесвам този Роналдо. Нали го харесваш? Не го харесвам, харесвам Меси и Неймар. Ооо, Ибрахим. Пак ли какво е любимец? Да. Това ще бъде, тя харесва Ибрахим и две. Колко добро качество. Мише, буташ ме. Мише. Чистия. Добре, давай. Мише, нито една хубава лента няма. Лента? Връщица. Връщица, бе, брат. Тука? Не забравяй, че тук има, че в те, от ти избираш, тук има най-добрите близки сета тук. Е, Лолана? Да, Лолана е най-добрите близки сета. Дайдис. Прозен. Вело Карамела. Обе, какви са тия хора, бе? Сигарчи. Мише, нито един не ми харесва. Е, Лисело беше голем. Е, има една жълта връзка. Най-нека. Охо. Кой е това? Да ви чуи. Охо! Рамо! Охо! Добре. Значи нещо нещо, но виж. Виж, сега избираме Steam Team. Абе, може да избирам по-креативите. Не. Що? Нещо синичко, синичко. И ту причи на Меси! Дебела версия на Меси. Нико. Странен човечек. Ооо. Ооо, това е? Кой? Да. Много грозен. Няма смисъл. Размишлявам моето момче, остави ме. Да видим сега следващия футбол. Ооо, Неймар. А, Робо. Сори, пич. Не ми харесва до тук работа. Дей, 98 е Ден Азар, брат. Мише, включи го после да си такова. О, Ди Мария! Менеджера ти сега избираш. Това е твой финален миг в този драфт. Е, какви са тия бошке? Какво избра това? Не, не. Добре, Вело, айде. Чакай де. Е, топ играчите ми какви са хубави. Топ играчите ми какви са хубави. И виж толкова е синичко и хубавичко. И така, приятели. Труден драфт, сложен драфт, но да видим сега какво ще се случи. Имаме обаче не лоши играчи, това е факт. Имаме не чак толкова лоши футболисти. Тук имаме Анхел Ди Мария, който ще се върже перфектно от дясно за 57 овера. Нахто ляво от дясно. Рамос ще пуснем и Верат ще пуснем на място на Бернард. И ще играваме така с играча на годината, най-добрия. Ана Малана. Да започнем този матч. Избирай. Само това са. Майко мила! Честито, приятели, това беше от този епизод. Довиждане до нови срещи. Това? О, това грешка. А, майко мила. Маля, да ви то изпогне колко е бърз. О, мамка му, това ще бъде червен картон. О, а какво ли го избра? О, не ми харесва. О, не. А, майко мила. Как започваме срещата? Но пък ние ме. 9-1, бат, 99, Кристиано. Наблюдайте каква скорост. Само притежава този. Роналдо, майко мила, това трябва да бъде голпит. Пасто много е към него. Кристиано, саме! Кристиано, майко мила, какво спасяване. Ето го Адам Алана. Човекът за милиони. Човекът изкарал червен картон на нашия Давид Уис и от нашия отбор имаме Алана. Тото мислим да го резнем отзад. Айде, пребахме се. Айде го. Беше ужасно. Начало на матча. Аз имам един въпрос, много важен. Защо картоните са жълт и червен? Червеният те гонят от матча. Знам, но защо точно тези цветове? Ми защото червения принципно е такъв наказателен цвят. А жълто защо? Не ми предупредителен. Е, може да синьо и зелено. Да, синьо и зелено. Син картон получаваш. Представи си. Толкова хубаво. Значи толкова грозно и там и крах втори гол. Ама ти къде отива? Пуставаме, бате! А, майко мила!
Видяхте ли го това? А, Божке мили! А, това, бе, това. Не, това, това подигравка с мене вече, пичо. Абе, айде, стига, бе, човек! Колко положение трябва да създаде, бе, 15 гради, бе. Карая. Пат, много ми е гол, човек. Той само сменяше посоката, Верати с 70 пейс, просто нямаше какво да направи. 3-0 това е матча. Ай, тия защитници ме убиват просто. 5-4-0. Какво направим? Какво да направим? Не, какво направим? Ей, така и сега падаш, може да играм до края. Не. Аз не знам какво да правя. Бие 6-7, но... Гледайте го, бел човек, Лалана не мога да го настигна, а Верати по смъртно не мога да ги настигна тия, разбирате ли? Единствената ми надежда беше... Гледай как ми взима топката. Единствената ми надежда беше това... Пак червен картон. Единствената ми надежда беше Давид Туис и Серхио Рамос, ама ми изгониха Давид Туис за втората минута на матча. Искате още такива епизоди, малко се издрани, защото мизерията беше пълна този матч. Нямахме особено добра халвания, даже никаква халвания. Имахме атака, имахме горе-долу някаква защита. Обаче халът ми беше много зле и червен картон ми уби цялата среща. Ако са още такива епизоди, дайте палец нагоре и харесайте видеото. Чао, чао. И се лукнеш? Да.